Добър ден, уважаеми зрители! В началото на предаването Код Култура чухте изпълнение на Хасан Игнатов и оркестъра на Държавна опера Пловдив. Ще ви напомня, че Хасан, неговия брат Ибрахим и Крисия завоюваха второ място на детската Евровизия. Двамата виртуозни малки пианисти пристигнаха в града под тепетата само дни след концерта им в легендарната Карнеги Хол в Нью-Йорк и свириха за малките пловдивчани точно на празника на детето 1 юни. Предаването Код Култура очаквайте още среща с Надежда Розова, преводач на романа на Прия Базел «Загадъчната логика на сърцето». От нея ще разберем повече за работата и над книгата и за 25-годишната й дейност като преводач. Кое е отклонението, което участниците във фестивала за съвременно изкуство Art Positive 2015 са направили в темата отклонение, ще ни каже председателят на Сдружението изкуство днес Емил Миращиев. Във форума традиционно участват само автори от Пловдив, с което се цели стимулиране на местната сцена за съвременно изкуство, даване възможност за изява и на млади автори. Творците очакват с нетърпение всяко издание на феста, защото изразяват себе си и своите виждания за съвременния свят. Въпреки трудните условия, при които работи съставът на Пловдивския драматичен театър, в храма на Мелпомена в града под тепетата витае духът на любовта. Така се нарича и пиесата на Нил Саймън. Новото заглавие в афиша на театъра, надминаващо по въображение и майсторство, всичко написано от големия американски драматург преди това. Останете с предаването Код Култура. Романът на Прия Базел «Загадъчната логика на сърцето» е 170-та книга, която Надежда Розова превежда от английски. Тя е завършила Софийският университет „Св. Климент Охридски“ с магистратура по индология и специализация по английски. Преводач и редактор на художествена, документална и научна литература от и на английски език и от хинди. За превода и на романа „Създание от време“ от Рут Озеки, Надежда Розова е удостоена миналата година със специалната награда за превод Кръстан Дянков. Какво е за един преводач да се гмурка дълбоко и да усеща различните светове на авторите, които превежда? Рецепта да ти е интересно постоянно. Така че аз обожавам тази професия. Първо, защото е пътешествие безкрайно и после, защото мога да я върша в усамотение у дома и мога да подбирам компанията си от книги и от хора. Прия Базел е родена в Лондон. Детството и младежките й години минават в Найроби, Кения, където семейството й по произход от Индия се мести да живее. Завършила английска филология в Бристолския университет. Сега живее в Берлин. Безкрайните й пътувания Лондон, Найроби, Берлин, Делхи изпечават определението британско-кинийска индийска писателка, пребиваваща в Берлин. Авторка е на два романа и на една новела. Надежда Розова прочита романа «Загадъчната логика на сърцето» още през 2010, когато той излиза на английски, но преди година, заедно с друга преводачка, Невена Дешлиева Кръстева, правят издателски проект за кофинансиране от Европейската комисия по култура. Емиграцията – топтящото сърце на съвременна Европа. Света отдавна е многокултурен, Европа също остана многокултурна, което е едновременно и трагедия, и повод за огромен оптимизъм. Нас този проблем много ни интересува. Смятаме, че почти всеки българин по някакъв начин се е докоснал до него. Дали лично, дали са свои близки или приятели, но всеки от нас има хора, които му липсват и са някъде далеч по света. Това е едната страна. Другата страна е, че хората пък, които са далеч, трябва да се впишат в една нова култура по много труден понякога начин. Колкото и да е приятно да живееш така между световете, не е никак лесно. И тъй като темата ни се струва важна, писателката е олицетворение на този начин на живот. Книгата също засяга тази тема в голяма степен. Включихме я в проекта си, в мига, в който решихме да издаваме. Така че това е първата книга от издателския проект, финансиран от Европейска съюз. Ще имаме още две до края на следващата година. Живот и здраве могат да станат и още 8, ако спечелим следващия си проект. Но със същата тема. Темата за движението на хората между културните пространства. Загадъчната логика на сърцето. С каква загадка ви хвана Прия? Ами, с този наглед оксиморон в самото заглавие. Има ли сърцето изобщо логика? И виждам, че
Част от колегите, тъй като книгата е превеждана на немски, италиански и словенски, част от колегите са съкратили заглавието. Няма загадъчна. Има логиката на сърцето, например, твърдят по естетически съображения, свързани с корицата. Нашия художник Чавдар Бюзелев помести надписа превъзходно. Той го превърна в акцента всъщност на корицата, така че запази нашия стремеж да сме верни с авторовото намерение, към авторовото намерение. Защо загадъчна? Защото разума се противопоставя много често на избора, който сърцето прави. Това е и завръзката на сюжета в романа. Двама наглед несъвместими млади хора се влюбват един в друг. Британска студентка по право и кенийски архитект. Той е от семейство на сикхи, емигранти, индийски емигранти в Кения, а тя е дъщеря на мюсюлмани, емигранти в Великобритания. Неговото семейство не е религиозно, за разлика от нейното, което е много традиционно, много религиозно семейство, което създава непреодолими препятствия пред връзката им. Дали са непреодолими обаче, как се разрешава конфликта, защо, ще разберат читателите на книгата ни, когато стигнат до финала. Това е едната сюжетна линия. А другата се поддържа по много, според мен, приятен начин, епистоларно. Писма накъсват текста на романа от самото начало и разказват една друга история, случила се 30 на години по-рано, паралелна на тази с друг финал, и може би тя помага нашата пък съвременна история да получи различно развитие. Така изглежда сюжетната рамка на романа, но не оставайте с впечатлението, че това е една сантиментална любовна история. В нея са влезли много остри социални, религиозни, политически проблеми, много, много нежно, много неуловимо, много майсторски вплетени в лиричната нишка. Защото авторката ни се интересува много активно от всички тях. Тя активно участва в кампанията по разоръжаването, по възпиране на търговията с дребните оръжия, които всъщност се оказва, че водят до най-голям брой жертви. Живяла е в Кения много време, запозната е с проблемите на нелегалната търговия на оръжия, с проблемите на жените в тези общества, с проблемите на бежанците, особено в Судан. Главната героиня е служител в хуманитарна мисия на ООН, така че военните проблеми и всякакви други свързани с тях хуманитарни следствия също присъстват в книгата. И на всичко това е оплетено в един, как да кажа, призив за търпимост помежду нас, различните човешки същества. Призив за разбирателство, защото всеки от нас е самобитен, всеки от нас е носител на много дълга културна традиция. Дали сме атеисти или вярващи, не би следвало да има значение, макар че много често има значение. И винаги, още когато започнахме да работим книгата на Прия, си спомних Илия Троянов, писател от български произход, който живее в Германия и нейн съратник в част от тези обществени кампании, издаде вече доста книги на български, и всички те на корицата имаха мото: вярвам, че човек може да бъде един от другите. Така че и нашия порив и на романа, и на нас като издатели и преводачи е този. Вярваме, че можем да бъдем аз, вие и вие аз. Символично, метафорично, че можем да се разбираме, че можем да се уважаваме. И всичко това е възможно само ако знаем за себе си достатъчно. Всяка неинформираност води до фанатизъм и тесногради. И това е и нашата малка амбиция. С този роман да отворим още двери на нови познания, на нов вид разбирателство, на нова чувствителност дори. Такава романтична, различна чувствителност. За един по-толерантен свят. Надяваме се. Заслужаваме го. Надежда Розова признава, че никак не е било трудно да попадне в света на Прия Базел. Трябва да признае, че този роман говори с много гласове.
говори с много, примерно, думи на урду, вметнати в текста, които за мен като индолог не са трудни. Ние сме ги обяснили на читателите си под линия, за да може неусетно да влезе и колорита на тази култура. Освен това, речта на младежите около Анил е изпълнена с думи от суахили, за които също се наложи да се консултира. Освен термините на урду и на суахили, има чисто езикови, стилистични особености. Говор от по-старото поколение, да кажем 60-та година, хората са били тогава в своята млада възраст. Изразност на религиозни хора, които изпъстрят речта си с възклицания или цитати от Корана. И друга изказност, младежка, жаргонна, по-ритмична, по-жива, дръзка. Има песни, които са поп-песни вътре, трябва малко да се по друг начин да подходиш към тях. Въобще налага се да се връщаш, да ваеш, да гладиш. И в това отношение съм много признателна на редакторката си и моя колежка в издаването на тази книга на Вена. Въпросът дали преводача поне до някъде може да бъде и съавтор на книгата, която превежда, вечно се обсъжда по всички форуми, на които се събираме, по преводаческите блогове, обяснява Надежда. Много ни се иска да сме много големи творци на нас, преводачите. Моето разбиране обаче е малко по-различно, може би защото съм била филолог, граматик доста дълго време, преди да реша да се занимавам с превод. Работата на преводача, на добрия преводач, е да усети текста правилно, да го разчете правилно и да го предаде правилно като смисъл, като основно построение, като синтактично основно построение. Така е гарантирана комуникативната функция на този текст. Оттам нататък избора на красивата изказност е вторичен, той е задължителен. Но трябва да бъде намерен верният тон, трябва да бъде намерена мярката, трябва да бъде намерена точната стилистика на нещата. Не е самоцелни словесни флонги, никакви такива работи не са добри в нашата професия. Трябва да си сянката на автора, много точната му сянка, да следваш неговия силует. Това е също своеобразно умение, но не е първичното творческо. Творческия порив, първичният творчески порив не е. Много от нас пишат тайно, но не си признават. А вие признавате ли си? Аз не пиша. Не, съвсем откровено си признавам. Така, следвайки Прия Базел, бихте ли превеждали и друг за нейна книга? Излезла е още един роман. Да, надявам се да смени издателството, което ще продължи да превежда Прия Базел. Излязъл е още един предишен, този е втори роман, който излиза на български, но тя в момента довършва третия си роман, който е съвсем различен. Зная от Прия, че първия е доста автобиографичен. Този вече се оттласква от автобиографичната линия, но все още има много силни автобиографични моменти. И тя в едно свое интервю казва: исках, може би съм имала нужда всичко това да излея и да престана вече да се занимавам с него. Сега се занимавам с нещо съвсем различно. Така че лично аз с любопитство очаквам третия роман. Защото ми е интересно как човек се бори с тази толкова мощна самоличност, която го е градила вече 30 няколко години в нейния случай. И каква е проблематиката, която в момента я интересува? Ще разберем следващите дни. Един преводач може ли да каже, че има любими автори за превеждане? О, да. Със сигурност. Честно казано, напоследък установявам, че тъй като имам възможност и да подбирам вече в по-напредналия стадий на кариерата си, установявам, че когато книгата ми е приятна и съм си избрала сама, работата върви по съвсем различен начин. Разбира се, че мога да преведа и всяка друга и го правя, защото не е професионално. Трябва да можеш да преведеш всичко, но е различно, когато текстът ти допада. Като го чуваш, като ритмично го усещаш, когато споделяш авторовото виждане, различно е. Върви по съвсем различен начин работата. Какво от авторите любими? Мисля, че
никой до сега не ме е възхищавал толкова много, колкото Рожди. Аз направих последния дъх на Мавъра и предстои още един негов текст да преведа до края на тази година. Това е гигантски автор. Просто толкова дремничък се чувстваш и толкова щастлив, когато издрапаш до една поне по-ниско плато на неговата, на неговия свят. Много е приятно. Но автора, който много, много ми хареса, дълбоко, трогателно и много, много ми хареса, е Халед Хусейни и неговия роман На планините ехтяха, който направих миналата година. Превъзходен текст. Превъзходен. Преди доста време, и вече няма как да се намери, една канадска писателка, Джейн Уркхарт, тя гостува в България също, но са поне преди 15-ти години, направих нейния роман Ваятелите, се казваше, а ние го оставихме Душата на скулптура или нещо такова на български. Ето това е един образцов текст. Богат, пищен, прекрасен, с много послания, с много образно, с много метафорично, с много роли, превъзходен текст също. Ето тези неща. Романа на Рутозеки, за който пък, нали, бях по-забелязан от друг път, също е един много впечатляващ текст. Много труден, много впечатляващ. За мен не чак толкова труден, защото пак е източен. Има много будизъм в него. Но такива неща правя с удоволствие. Голямото желание на Розова е текстът на Прия Базел да бъде прият добре от читателите. Той е в силна конкуренция, защото в България много книги се издават. Издават се много хубави книги, много качествени. Но затова правим каквото можем, за да помогнем на текста, да намери публиката си по-лесно. Знам колко е трудно, като влезе човек в книжарницата и се чуди сега какво да взема. И ако не си чувал Прия Базел, защо пък да посегнеш към тази книга? Така че се надявам да тръгне добре. Завой или лека крива, изменение на траекторията, аномалия на правата линия, нарушаване на болезнения педантичен ред, отклонението като конфликт на личността със себе си и околния свят, като генератор на недоволство и гняв, но и като начална точка на творческа интерпретация на света, като пресечна точка на хаотично кръжащите около нас дискурси – сблъсъкът. Това е написала Стефка Цанева за темата «Отклонение», която е тема на 12-то издание на фестивала за съвременно изкуство «Арт Позитив 2015». Една много специална проява за пловдивските творци. Той е много важен проект за Пловдив, тъй като дава възможност както на млади, така и на утвърдени автори съответно да се срещнат тук и да по някакъв начин да обменят опит и да реализират своите проекти. Съответно ние се опитваме да намерим и финансираме за проекти, за да може да им подпомогнем, тъй като това са специално направени за събитието Творби, за което е така, се радвам, и това, че ние можем да ги финансираме, да ги подпомагаме, това е много важно за нас и като мисия на Сдружение Изкуство Днес, което е изцяло фокусирана, както казах, към съвременното изкуство, именно и към развитието на това пространство. И вече творците, работейки в съвременно изкуство, го припознават така, като някакси чувстват го близко и по някакъв си начин очакват този проект Арт Позитив да се случва, защото те наистина изразяват себе си и своите така виждания. Но тук темата отклонение, забелязвам, че при повечето автори, така и от малото поколение, има едно връщане назад към природа, към нещата, които са близки до човека. Тоест, някак си глобализацията, индустриализацията по някакъв начин ги плаши. Или не плаши, а по някакъв начин изразяват някакво несъгласие с това нещо. Така че тук, ако погледнем и една съпоставка към по-опитните така автори, които така традиционно бих казал се изявяват в центъра, виждаме
не толкова разлика, колкото, колкото по някакъв си начин една посока на, на светоглед, една посока на усещане към това по какъв начин се развива нашето, се развива нашето общество и как хората реагират. Така че, разглеждайки тази изложба, зрителът може да усети или да се идентифицира с това усещане, или по някакъв начин, ако има друго виждане, по някакъв начин да се зададе въпроси дали това е така или не. Защото според мен художника, както не винаги съм казвал, той има малко по-такава друга сетивност и рефлексия и малко приварва нещата, изразявайки ги чрез, чрез своите творби. В тази годишното издание на Арт Форума могат да се видят всички използвани медии в съвременното изкуство. Мащабна инсталация на Лора Пармакова, обекта на Регенова, фотографии и магнити на Севдалина Кочевска, мултимедийна инсталация на Иван Карев, инсталации на Антония Костова, Рангел Гидиков, дигитален печат на Маргарита Попова, фензен инсталация на Мартина Вачева, видеоинсталации на Емил Миращиев, Трифон Ташев, Рад Гюлеметов, видео на Павел Найденов, Божидара Делчева, на колектив Джоел Нури, Соня Митова, Константин Папаризов, интерактивна мултимедийна инсталация на колектив Любомир Хаджийски, Мартин Москов и Петя Миландова. Запомнящо се издание на Арт Форума. Значи би го запомнял с разнообразието му на изразни средства и наистина с интелигентните послания на творците. Тук има една по-голяма категоричност и няма толкова бъбривост. Тук по някакъв си начин забелязвам как те започват да надскачат това училищно и опитно, как се казва, тенетеме творчество. Тук може да видим наистина една така една изведена, цялостно изведена изложба, в която почти не виждам слаба работа. Това е много важно за една изложба. Тук като в повечето изложби можеш да видиш една-две хубави работи, тук не бих казал, че има лоша работа, което е страхотно постижение за тази годишния Арт Позитив. Духът на любовта и блестящия драматург Нил Саймън на сцената на Пловдивския драматичен театър. Режисьор на спектакъла е Андрей Калудов, утвърден творец с безспорни качества. Нил Саймън е уникален автор, изключително богат, много опитен. Той е 39-та му пиеса. Показателно е, че е написван на 75 годишна възраст. И може би за това в нея има нещо повече от традиционната американска драматургия. Тази пиеса е много високо художествена. Вътре има художествени похвати, които са както трудни, така и много благодарни. Но няма нищо случайно, че приживе на Нил Саймън, на Бродуей има кръстен театър. Той се казва театър Нил Саймън, с 800 места и се смята за малък театър. Но там се играят най-добрите актьори, поставят най-добрите режисьори. Тоест ние сме посегнали към нещо, което е от качество на степен N. А това е едната страна на въпроса, това, което ни привлече. Другото, като гост, обаче аз съм по-свободен да говоря, искам да кажа, че излизането на тази постановка се дължи на много прецизната, богата художествена политика на Пловдивския театър. Такъв вкус, какъвто поддържа Пловдивския театър, се среща много рядко. Колегите реагираха на това, че има такава драматургия, че има такава необикновена пиеса. Тя е много особена. В нея има нещо неповторимо, нещо нетрадиционно и естествено носи своите рискове.
но театър, който умее да рискува в името на високото качество, заслужава уважение. И аз дойдох именно с това уважение в Пловдивския театър. Освен текста на Нил Саймън, Андрей Калудов е привлечен много и от актьорите, с които работи. А това са Албена Павлова, Христо Гърбов и младите дарования на театъра в Пловдив, Радина Доманян и Тотор Дърлянов. Станахме като едно семейство, твърди режисьорът. Точно като едно семейство, в една атмосфера на разбирателство, за мен беше удоволствие да работя с две поколения актьори. Другото поздравление към Пловдивския театър, това е, че той се оказва старт на млади таланти. Да, няма да говоря за работата си с Албена, това ние не за пръв път работим заедно. С Албена Павлова се работи с такава лекота. Така се разбираме от половин дума. Така обогатява режисьорското решение, че това е един разкош да се репетира с Албена Павлова. Разбира се, опита на Христо Гърбов, неговото присъствие, най-важното, още повече ние много разчитаме на неговата комуникативност. Аз не за пръв път казвам, че за мен мярката за таланта е неговата комуникативност. За всеки талант, за музиканта, и за художника, и за артиста, за всички. А в него тая комуникативност е много силна. Но стигам до двамата актьори на Пловдивския театър и трябва да ви кажа, че няма от какво да се оплача. Преди всичко, те твърде бързо са попили едно професионално отношение към репетиционния процес. Второ, те са много индивидуални. Третото нещо, там, където срещат трудности, не реагират обратното на, как да кажа, на онова, което им се подава, а гледат да усвоят трудното, да го преодолеят, да го направят свое, да го направят качество. Нашата работа, всеки работи според онова, което Господ му е дал и което е придобил, разбира се. Но всички сме длъжни в това колективно изкуство да разбираме и да даваме както от себе си, така на партньора си и да взимаме от него. А това в тези млади актьори го има. И аз се надявам, че така тази политика на Пловдивския театър да дава старт в изкуството на млади таланти ще продължи, защото на мен самия ми беше интересно да работя с младите актьори. Задачите им са много трудни. Задачите, пиесата не принадлежи към пиесите, които се правят лесно и бързичко. Тя е дълбока пиеса, многопланова пиеса. Лично аз, на основата на опита си, смятам, че тя ще има успех. Дълбоко в себе си съм убеден, като оставям оня процент на вероятност, не всички да разберат нейните дълбочини, то не е и задължително. Всеки зрител ще разбере толкова, колкото го засяга неговия личен живот, неговата лична биография, неговата лична психика и вкус. Заслужени аплодисменти за двамата братя Хасан и Ибрахим Игнатови, деца, които пожелаха на малките пловдивчани никога да не се отказват от мечтите си. А ние, макар и пораснали, нека също не се отказваме да мечтаем и да ценим красивото около нас. А вие си знаете, запазената територия за света на красивото, за света на изкуството е предаването Код Култура.
Можете да ни гледате на сайта на телевизия DCTV, на страницата ни във Facebook и да ни пишете на електронната ни поща. До следващата неделя!